Ами интимната грижа. Продукти за лице имаме много, продукти за коса имаме много, но замисляме ли се какво ползваме за интимна хигиена? Интимната зона има различно pH и за това има нужда от специално разработени продукти. Използването на обикновен сапун може да доведе до раздразнения и дискомфорт. Продукта, който използваме за интимна хигиена, трябва да не нарушава pH баланса, а да го поддържа, да хидратира и да успокоява. Затова винаги гледаме състава. Деликатната измиваща пяна на Intimo Help съдържа алоe вера, любимата ми съставка, пантенол и млечна киселина. Съставки, които осигуряват защита, комфорт, освежаващ ефект и поддържат pH-то. Пяната има нежно почистващо действие и е подходяща за ежедневна употреба. Вмивната пяна на Intimo Help можете да намерите както в аптечната мрежа, така и онлайн. Защото продуктите, които ви ползваме, имат значение за начина, по който се чувстваме след това. Ако имате въпроси, пишете в коментарите. Бъдете здрави и до скоро!